Какво директно? Защото не е бихи. Предигнете някакво, което да внимавате.
visto tre sedili a te. Qua. I oni se istresa na zemlje. Pa samo kaže da sam se trenirao pa je. Thank you.
Както успя да го насцелеш. Прехиди. Thank you.
Долу казачи никой не иска да, да ходи. Как ты пошли? Thank you.